Здравейте, уважаеми зрители! Предаването БГ Маршрути днес ще ви покаже община Върбица. Пожелаваме ви приятни минути с нас! Казвам си Мирдин Мустафа Байрам, на 39 години съм, женен с едно прекрасно момиче. Завършил съм си висшето образование в София, в Лесотехнически университет. По принцип по специалност съм инженер-лесовът, но в същия момент имам и друга инженерна специалност на строителство на сгради и съоръжения към Варненския университет. Работил съм в системата на горите 13 години. Достигал съм до началник участък в системата на горите и от 2011 година съм избран за кмет на община Върбица. Как заварихте общината през 2011 година? През 2011 година общината заварих много крайно състояние, мога да кажа в голям батак, в пълна каша, с 1 200 000 лева задължение. Нещата въобще не бяха добре. Никъде в нито едно населено място, даже и в града Върбица, никъде нямаше забит един пирон. Тук се въргаляха магарета и кокошки и коне. В годините успяхме да излезем от този батак, от тази каша. Много трудно. Аз знам по какъв начин как съм го направил. Доста безсънни нощи имах, но човек като има желание, всичко се постига. Тогава генерираните приходи на община Върбица бяха 237 000 лева, само това от събрани данъци. В края на 2018 година генерираните приходи на община Върбица достигнахме до 2 230 000 лева, без да дигаме данъците, без да бъркаме джоба на данъкоплатеца. Нашата цел, тези генерирани приходи, да ги постигнем чрез създадени общински предприятия, които ги създадахме през годините и оттам постигаме този приход. В цяла България ние се водим данъчен рай. Създадахме няколко общински предприятия. Направихме един голям спортен комплекс върху площ от 16 000 квадратни метра с РЗП от 2500 квадратни метра и с два басейна. Чрез този спортен комплекс ние създадахме работни места. Оттам генерираме приходи. Създадахме общински комплекс с хотелска част, с ресторант, изцяло общинско, откъдето генерираме приходи и също така създадахме работни места. Създадахме си наш общински разсадник, където също работят хора. Възпроизвеждаме 42 вида дървета и храсти и 5 вида цветя. С тези дървета и храсти и цветя ние озеленяваме нашите населени места и с цяла България на вътрешния пазар продаваме тези репродуктивни материали. Няма населено място, в което по нещочко да не сме направили. Не ви говоря за едно-две неща, най-малко по 5-6 големи видими неща. Зависимост от селото, зависимост от проблемите на даденото населено място, 70% от улиците в село Черноколо са асфалтирани. Селото се нуждаеше от една сватбена зала, защото при нас сватбите наистина много големи се правят, от порядък на 1000 човека. Направихме им такава сватбена зала. През самото село минаваше една река, реката заливаше самите дворни места на хората, пътищата, улиците и изцяло затворихме тази река, като направихме отводнителен канал с тръби. Ремонтирахме училище, ремонтирахме и детската градина. Във всички други населени места, например в село Беларка, мога да ви кажа, има две училища. Едната сграда, тази година изцяло я обновихме. Пълно саниране на сградата, отоплителна инсталация вкарахме, ремонт на покрива, ремонт на всички класни стаи и на детската градина в село Беларка, и на кместото. Асфалтирахме близо 80% от улиците в село Бяла река. Направихме един прекрасен благоустроен площад в село Бяла река. Направихме един голям стадион за 800 човека седящи места, с трибуните, с облекалните. Имаме един прекрасен курортен комплекс в Върбица, където много сериозно инвестираме в нашия курорт, защото от годините, може би от повече от 35 години, нашия курорт беше доста изоставен, в бурени, в разруха. Тези неща лека по лека ги подновяваме, ги ремонтираме. Бъдещето на Върбица е в туризма и наистина да развием много сериозно туризма. Едната ни лечебна вода е за стомашно-чревни заболявания, с за гастрит, язва, 12-пръстеник, помага за бъбреци и за далак. Водата през годините си увеличила минералите. Тези минерали сега подпомагат и за някакви ракови заболявания. Другата ни вода е за очни заболявания. Но ние решихме да си проектираме една болница, защото ние сме отдалечени от областния център.
най-близката ни болница е на 62 км от града Върбица. Проектирахме си болницата и вече сме в строеж на болницата, изцяло да работи със здравна каса, изцяло да е в поддръжките на община Върбица, да се контролира от община Върбица и тя де-факто болницата ще стане общинска болница. Мога да казвам, че сме доволни на него, защото направи тук всичко. Децата не играят, значи тук нищо нямаше, той като е поем. Имаме басейн горе, децата ни на лято отиват там да се къпят, болница почна да направи. Ще го подкрепите ли пак? Не, разбира се. Единствено студенти, които учат медицина и архитектура, ние ги поддържаме с техните семестрални такси, с техните други видове такси, да инвестираме в такъв вид младежи, след като завършат 5 години да останат на територията на община Върбица и да работят по нашите здравни пунктове, по нашите здравни заведения. Разбира се, ние тук не им фърляме въже на врата им. Ако им се отвори някакъв друг шанс, искат да тръгнат някъде по Европа или из държавата на друго място, единственото условие, без никакви лихви, да върнат тези пари на общината, които са получили през годините, след това са свободни. По този начин ние подпомагаме техните родители, по този начин ние инициираме техните родители и едновременно и младежите да ходят да учат за медицина. Подава ръка на младите хора. Отиваш при него и се решава проблема. Приемат те на кабинета. Не дели хората. Което виждам, създаде работни места, асфалтира улици, построи детски площадки, обръща внимание на детските градини. Опитва се да задържи младите хора на града. Гледа по някакъв си начин да помага на тях. Подава се ръката. Помага на студентите, плаща им семестрите. Помага на абитуриентите. Аз всяка година всички абитуриенти, които завършват на територията на община Върбица, ги събирам при мене. Един по един с всеки абитуриент аз разговарям и ги инициирам да учат такъв вид специалности. За доктори, нали, медицина, за болекари, архитекти, инженерни специалности и интересни специалности. Просто ние имаме нужда от такъв вид младежи, защото бъдещето на община Върбица е в тези младежи. На какъв вид социални услуги се радват жителите на община Върбица? През годините, където успяхме да подобрим финансовото състояние на община Върбица, мога да ви кажа, деца, които ходят на детска градина, техните родители трябва да плащат 70 лева месечна такса за тяхното хранене. Нали, другите видове поддръжки, консумативи и тем подобни, те се поемат от страна на общината. Ние само от такъв вид родители взимаме 35 лева месечна такса, при положение от същото семейство, ако има второ дете, за това дете ние взимаме 17 лева и 50 студентки, второто дете ползва още 50% намаление от тази такса. Дете на инвалид, където родител е с ТЕЛК-ово решение, такова дете от неговите родители взимаме 17 лева и 50 студентки. Дете, което е останало сирак, по същия начин, след нова година с новия бюджет ние залагаме всички наши детски градини да станат изцяло без пари. Аз съм 53-то набор, на 67 години, никой нищо не направил до сега. Господин Барам Евала, виж какво направи човека. И който прави, още прави. Нямаме никакви дразги. Абсолютно Върбица няма никакви дразги. Ние сме всички, но братя българи сме. Ние сме ора за братя българи. Ние сме ора международни. Ние сме ора за всички. Всеки ден ние храним 825 човека без пари. Имаме специално създадена специална кухня. Това го изпълняваме чрез един проект Топъл обяд, се казва проекта. Кандидатствахме преди 3 години и от 3 години извършваме тази услуга. Това са хора, които са налегло, болни хора, изнемогващи хора, самотни хора, възрастни хора. На такъв вид хора ние извършвахме такава услуга, където взимахме само 30 лева месечна такса за такъв вид хранене. Но от 3 години това е изцяло без пари за 825 човека и за съжаление от ден на ден тази бройка расте пред нас и в момента имаме 242 души, още чакат. И живот и здраве, тази бройка след нова година искаме да увеличим на 1500 човека. Де факто след нова година ще почнем да храним 1500 човека без пари. Нямам пенсия, нямам нищо.
Ми като отиваш при него, добре е човека, влиза положението. Обаче много хора сме. Аз не смея да отивам всеки път при него да искам нещо. И за лекарствата тази година ми дадоха за лекарства пари, 100 лева. Всеки ден взимам безплатно ядене, а през един ден хляб ми дават. Супичка има, втора има. Добре. Месо слагат, бутче слагат, друго какво е. Вкъщи какво готвим, вкъщи. Имаме 135 човека, назначени като лични асистенти. Това е пак чрез един проект го изпълняваме. Проектът се казва Независим живот. Чрез този проект ние подпомагаме хора, които са на легло. При тези хора, болни хора, да има личен асистент. Какво мислите за господин Байрам като кмет на община Върбица? Еми, за мен е най-добрия. Защо? Защото направи Върбица красива. Каква беше тя и каква стана? Преди беше по-различна, но за мен е, той направи всичко така. Имаме побратими на община с Република Турция. Получихме една прекрасна погребална кола. Получихме тази кола като дарение от Република Турция. Решихме с решение на Общински съвет да поемем всички тези услуги, свързано с погребенията, без пари. Добре сме, господин кмет. Почувате? Почувам да се тук малко. Чакаме само изборите. Да печелиш отново, да се зарадваме. Да се зарадваме. За нашия град Върбица. Тук имаме 16 населени места, от 16 в 10 имаме регистрирани читалища. С каквото мога. Освен държавната субсидия, която получаваме за културата, ние отделно инвестираме в култура с друг вид подпомагане към даденото читалище, ремонт на читалищата, ремонт на киносалоните, ремонт на сцените в самите читалища. Доста неща правим за културата. Тази година от 18 септември до 22 септември имахме 5 дена панаир. Това е всяка година. В село Бяларека, в село Нова Бяларека и в село Маломир имаме събори. Това са традиционни събори. Точно на тези места такъв вид деца излизат се изявяват, средновъзрастните хора излизат се изявяват, хората от трета възраст, от пенсионерските клубове излизат се изявяват. Каквото трябва правим за тях и наистина съм доволен. Работи се на територията на община Върбица. Най-хубави човек на град Върбица, който е помагал, пътища направил, бе всичко е възможно, каквото исках ми направил. Мердин Байрам, той е цветето на Върбица. 2011 година, като станах кмет, тогава решихме да създадем един футболен отбор. Футболистите са ни от няколко населени места и в момента на областно ниво сме на трето място. И за тях сме направили прекрасен стадион в село Бяларека, прекрасен спортен комплекс в курорта Върбица. В няколко наши населени места създадахме мини-футболни игрища с възможност да се играе волейбол и баскетбол. Когато отидохме до него, той не е навръщал, всичко е помагал. С всичките си сили, Мердин Байрам, Байрам. Да е жив и здрав. Радвам се. Искам сега пак за него да гласувам. С цялото си семейство. Обичам го и той ни обича много. Не се съмнявам. Разбира се, че от сърце ви обичам. Разбира се. В това не искам да имате никакво съмнение. Няма да имате. Толкова съмнение не искам да имате. До всеки един успял мъж стои по една жена, която го подкрепя. А зад вас кой стои и какво бихте искали да кажете на този човек? Да, тук наистина сте права. Първо искам от сърце да я благодаря за това, че наистина тя ме разбра в годините. Като ставах кмет на тази община, бях на 30 години. Дъщеричката ми беше на 7 години. Тя в момента стана на 15 години. Аз просто не я усетих кога порасна. Аз наистина за семейството си нямах време. Това, което направих за тази община с моя прекрасен екип, който го създадах в годините, си струва за гражданите на община Върбица. 2011 година, преди да се кандидатирам за кмет на община Върбица, аз първо я попитах, викам, имам такова намерение, ти дали си съгласна, дали ще поемеш. Тя тогава каза, вика, за тебе съм, вика, каквото трябва, вика, ще направя за семейството. И така е.
Ние си имаме наш бизнес, където тя е собственичката на фирмата. Тя е изцяло сама се е ангажирала, сама се справя. В същия момент и учител. Просто съм благодарен на нея и на дъщеря си, че ме разбраха и че ме подкрепят. И наистина съм благодарен, че имам една така прекрасна администрация, чрез която администрация аз успявам да прокарвам едни прекрасни европроекти и да спечелваме тези проекти за финансирането на тези обекти, които ги правим. Вие знаете вече, такава система създадаха, система ИСУН. Чрез система ИСУН ние първо сами си оценяваме проектите, след това ги вкарваме към фонд земеделие за одобрение по развитието на селските региони. Така е, за че сами каквито си оценки сме си дали, абсолютно оценките на фонда са едни и същи. Това означава, че администрацията наистина чува и знае какво прави. Има неща, които сме ги започнали, но просто сме ги оставили като етапи в развитието. Ще ви дам един пример с закрития пазар в града Върбица. Цялата площ на пазара, където сме го отредили като площ за пазар, е 20 000 квадратни метра, 20 декара. На тази площ направихме 3 декара, 3 000 квадратни метра, закрита част на пазара. Това не беше първият етап, но проектът ни е много голям. В другата част ние искаме да направим други неща, да благостроим покрай пазара, да има места, къде като ходят хората най-малко да си отдъхнат по 3-4 часа. Например, в момента подписахме договор, проектирахме другата част от пазара, където искаме да направим едно гурме ресторант от площ 250 квадратни метра. Проектирахме, пуснахме си обществената поръчка, тук скоро подписахме договор за изпълнител. Още в другата част на този пазар, където в нашия проект ние сме сложили като етапно да се изпълняват тези неща, да благоустроим покрай пазара, да създадем един амфитеатър на открито, да си създадем една сцена на открито, под сцената да си направим наша дискотека за града Върбица. Много интересен проект сме направили. Изцяло. Другият етап от проекта, де-факто пазара ни е покрай една река. Голямата река, която минава през града Върбица, се казва Герила. В тази част на реката, където е пазара, да го коригираме. Нали, да я коригираме тази река, да направим на етапи няколко баража, чрез тези баражи да задържаме водата на нива и в долната част да създадем едно изкуствено езеро от тази вода, да играе ролята на водно огледало и там да си пускаме нашите водоплаващи патици и птици и нашите хора да ходят там да ги подхранват, да си играят с тях, да правим укритие за тях. Доста интересни идеи имаме и това като проект сме го направили. Имаме един генерален проект, който го направихме и поетапно и този проект го изпълняваме за курортния комплекс Върбица. Проектът ни е за 15 години направен. Доста интересен проект. Пак по този начин, чрез корекции на реки в курорта, горе във Върбица. Там правим кърчета за любовни двойки, да се поразходят из реката. Там една беседка, тук едно мощче, там едно огледало, водно огледало. Това са поетапни неща, където ние ги изпълняваме. В града Върбица училището един достига 12 класни стаи. Имаме 640 деца. Самият учебен процес протича на две смени. Идеята ни е да го направим на едносменен режим. И проектираме сега в момента
още едно крило към това училище, ще доизградим едно ново крило с 12 класни стаи, с отделни санитарни възли. Самото училище няма физкултурен салон. Нашите деца играят на открито през зимата, на сняг, на дъжд, на кал и така нататък. Проектирахме един прекрасен физкултурен салон. На финал сме, пуснали сме обществената поръчка. Живот и здраве, скоро ще изберем изпълнител и почваме да строим физкултурен салон в двора на училището. Много интересни проекти имаме. Няма да спираме да асфалтираме във всички наши населени места. Където имаме проблеми с други неща, например големият ни проблем, особено тази година в сушово време, с ВИК-то. Наистина ВИК-то, тук малко ще ги критикувам, но наистина не си гледат неща, работата както трябва и нашите населени места стоят без вода. Просто са на режим. Да, аз просто и тях ги разбирам, на самите извори, които извират и откъдето захранваме нашите населени места, де-факто ние имаме гравитачна вода, изворна вода. Ние помпажна вода нямаме. Ние цялата вода я взимаме от нашата планина, която ни отсреща, защото живеем под поддонъжието на Стара планина. Има много аварии по техните трасета, където те не могат да се отстранят тези аварии. Така е, значи те нашите багери работят за тях. Само да има вода за нашето население. Другите проблеми, които ги имахме в годините в нашите населени места, ние ги отстранихме. Аз в една предизборна кампания не обещавам нещо, което няма да се изпълни. Не обещавам нещо, което не е изпълнимо. Обещавам така, то така е, че аз още на втората година от мандата си сме успели да ги направя. Другите две години надграждаме вече. Ама тя виж как стои. При мен е приемния ден е всеки ден. Особено на хора, които идват от наши населени места. Успехаш и общо. Може и на улицата да ми попитат. Аз никога не съм връщал. Нямам такъв случай. Да съм връщал някой. Аз ги приемам навсякъде. Аз гледам да присъствам навсякъде. Аз винаги съм сред хората. Искам да са ми живи и здрави и основно да имат търпение. Аз винаги съм им казвал, ако са търпеливи, не съм вълшебник, ще дам всичко от себе си, както съм го направил в годините и ще продължавам да го направя. Ще дам всичко от себе си и ще продължавам да благоустроявам всички наши населени места и колкото повече подобрим финансовото състояние на община Върбица, нашите социални услуги, основно към нашето население, ще расте. Какво направи за града? То видно. Тук е площад, там градина, шадраван. Винаги сме отворени към инвеститори. Помагаме с каквото можем. След анкета, проведена сред жителите на община Върбица, нашият екип установи, че над 90% от хората ще подкрепят господин Байрам за трети мандат като кмет на общината. Възползвайте се от нас, от нашия натрупан опит и на 27 октомври ви приканваме да гласувате с номер 55 на интегралната бюлетина и бъдете убедени, че ние няма да ви разочароваме. Върбичанин са негови лични бургови. Моята мато, то
господин Кадир Хасан, председател на Общинския съвет на Движението за права и свободи. Господин Висим Мустафа, заместник кмет на община Върбица и в момента изпълняващ длъжността кмет на община Върбица. И за първи мандат до Емилия Полат, кандидат за кмет на село Крайгорци, господин Гюнай Якубов и за село Чермоково. И Мустафа Мехмед Мустафа, кандидат за село Божурово, Алдин Чулаков. Алдин Чулаков е кмет на село Магомир. Мехмед Юсейн, кандидат за село Методиево. Ново поколение политици в Нова България. Мехмед Юсейн за Методиево, нашия кандидат. Една дама, кандидат за село Иваново, госпожа Гълшен Бехчетова. Кандидата за село Сушина, Нотви Хасанов. Кандидата за село Ловец, Севактин Мехмед. Сега да заповяда Музекер Кязим, кандидат за село Конево. Реджеп Джамалов Реджепов, за село Менгишево. Те ще слугуват на народа, на вас. Аз искам да ги поздравя още от сега и им пожелавам успешен мандат още 4 години. Кандидата за кмет за община Върбица и водача на листата на общинските съветници от листа на Движението за права и свободи, неумолимия кмет, господин инженер Мердин Байрам. Следващият в листата съм аз. Аз съм от Върбица, работя в Общинския съвет, имам нужния опит и ще се радвам да съм отново в екипа на господин Мердин Байрам. Добър вечер и от мене. Наистина залата ми е малка. Нашата идея не е да вдигаме данъците. Нашата идея е да генерираме местни приходи от други дейности. Единствената община сме в цяла България, където се водим данъчен рай. С най-малки, с най-ниски данъци сме. Не ви говоря в областта, в държавата. Така че бъдете убедени в нас. Ние никога няма да ви изоставим.